Добър вечер, това е прогнозата за времето на ТВ7. През следващото денонощие времето ще се влоши още повече. Утре ще вали и дъжд и сняг. Най-големи валежни количества от 40 до 60 литра, а на места и по-големи ще паднат в Рило-Родопската област, в източна и северо-западна България. В повечето области кодът за опасно време е жълт, в областите Пловдив, Пазарджик и Хасково – оранжев. А най-висока степен за опасно време – код червен – е обявен за областите Смолян и Кърджали. Температурите в страната ще бъдат от 2-3 градуса на северо-запад до 8-9 градуса на юго-исток. Ще нахлува студен въздух и в северо-западните райони и по високите полета ще вали сняг. А след обед и при вечер дъждът ще преминава в сняг и в южните и по-ниски части. Ще бъде ветровито с условия за виелици. Над планините ще бъде облачно, мъгливо и със снеговалежи. Най-много ще вали в Родопите и Пирин, като са възможни и грамотевици. В ниските части през деня валежите ще бъдат от дъжд и сняг. Вятърът ще бъде силен по Билата и бурен от юг-юго-исток. На 2500 метра височина температурата ще бъде около минус 3 градуса, на 1500 метра около плюс 2 градуса. Времето в Европа. Най-активни са атмосферните процеси над югоизточните райони на континента, където е разположен циклон. Той е причината за интензивни валежи от дъжд и сняг, за грамотевични бури и силни ветрове при нас на Балканите. Силен дъжд ще вали и в Италия. По-слаби превалявания от дъжд и сняг ще има по крайбрежието на Балтийско море, а в Финландия ще продължат слабите снеговалежи. Над останалата част от Европа облачността ще бъде разкъсана, а над Португалия и Испания ще намалява до слънчево време. Там ще бъде и най-топло с температури след обед до 18-20 градуса. По същото време в Москва и Хелзинки ще бъде около 1-2 градуса. А какво време да очакваме в нашата страна през следващите няколко дни? В събота ще бъде облачно с валежи от сняг, по-значителни над южната половина на страната. Ще духат умерени и силни североизточни ветрове с условия за виелици. В неделя от север на юг ще настъпи постепенно спиране на валежите. Вятърът ще отслабва, но ще остане ветровито. В понеделник ще има времени разкъсвания на облаците. Съвсем слаб сняг ще превали главно в източна България. Във вторник ще се радваме на повече слънчеви часове. След студено утро през деня ще се затопли и очакваме температури между 5 и 10 градуса. Толкова за времето. От мен прекрасна вечер!